Здравейте, отново намираме се на изложение храни и напитки за туризма. Аз съм тук при фирма Браво и при мен е Марина Увалиева, експерт в продажби в Североизточна България. Здравейте! Здравейте! Бих искала да ви попитам за коя година участвате в изложението? Ами аз бих казала, че съм от самото създаване на изложението, вече 16-та година. Надявам се да съм талисманче на това изложение и да продължавам все така напред да участвам. Това означава ли, че резултатите от предишните ви посещения на изложението са положителни за вас? Да, щом вече 16-та година участвам. Значи, така. И много се радвам, че имаме шанс да се представим и да представим нашата продукция пред всички хотелиери и ресторантьори, които идват, защото наистина интересът е особено голям и договарянията са особено добри и всяка година все повече и все повече клиенти идват, все повече сключени така договорки на не договорки на писмено, но договорки, които имаме за бъдеще, се осъществяват. Какво ще видят днес клиентите, посетили вашия щанд? Клиентите, които ще дойдат тази година, първо ще ни видят, че всички сме в добро здраве, че сме все същите. Второ, че имаме много нови продукти, които разбира се могат да пробват и да тестват. И някои от тях отпускат определени мостри, за да си ги пробват в топлинна обстановка или в самите хотели и ресторанти. Очакванията ви за днешния ден какви са? Очакванията за днешния ден и поне 100 хотела и ресторанта да ме посетят. Страхотно. Много ви благодаря. Желаем успех. Благодаря и аз и успех на изложението. Благодаря ви.